Министрите на земеделието на Нидерландия, Германия и Белгия призоваха фармацевтичните компании бързо да разработят нова вакцина срещу синезик. Апелът идва на фона на разрастващата се епидемия от заболяването, която може да донесе големи щети в животновътството. От началото на септември в Нидерландия са регистрирани повече от 2600 случая на синезик. Болестта се предава от мушици и засяга предимно овце и говеда. Тя се разпространи и в граничните райони на Германия и Белгия. Епидемията има трагични последици за животните и фермерите. Проистичащите от това санитарни ограничения вероятно ще засегнат износа на животни от засегнатите държави. Въпреки, че съществуват вакцини за определени видове син език, това не се отнася до серотип 3, вариантът открит при сегашните огнища. Поради това тримата министри на Нидерландия, Германия и Белгия призоваха фармацевтичната индустрия бързо да разработи вакцини, пригодени за този серотип. Въпреки, че през зимните месеци рискът от предаване на болестта си език чрез насекоми ще бъде по-незначителен, желателно е да има налична вакцина до няколко месеца. През пролетта температурите отново се покачват и рискът от бързото разпространение на заразата нараства. Междувременно министърът на земеделието на Германия Джеми Демир предложи Европейският съюз да вземе нещата в свои ръце. Според него координацията между съседни държави с цел разработването на вакцина е също толкова важна, колкото и възможността Брюксел да стартира европейска изследователска инициатива.